красиви. Вижте кой си хапва гъбки. За съжаление, или Ники е минал вчера да ми ги обере, или някой друг го е направил, защото няма логика. Сега влизам в тайното място тук в село Манатарково на Янатарко Тим. Прекрасни едолиси. С тази гъба трябва да се внимава, защото тя е Какво правиш? Какво правиш в моите гъбени райони? Да обера градинката по нещо. Добро утро, приятели на Янатарко Тим. Септември месец. Дошъл съм да си обера градинката преди да е застудяло. Вижте ги откъде взимат влага едулисите. Директно до поточето си растат прекрасни гъби. Прекрасни гъби. Тази година мога да кажа, че червените мухоморки се срещат доста. Предните две години нямаше подходящи климатични условия, но сега са страшно красиви. Вижте кой си хапва гъбки. В момента е доста влажно. И саламандрите са навсякъде в гората. Сега ще ви покажа в един и същи хабитат как растат няколко вида масловки. Ето това е обикновена масловка. И вижте кой расте тук до нея. Ето ги. Това е синеща масловка. Малко поизядена отдолу от някое животинче. Ето там има стари, зряли синещи масловки. А тук има брезовки. Ето и тук. Ето и там. В общи линии влагата в гората и добрите температури, нито много високи, нито много ниски, си казват думата и гъбките са полудяли. Тук съм на 1400 метра над морска височина. Както казах в началото на клипа, септември. Нали, Гена? Септември. Септември е истината. И сега там отгоре ще намеря доста едулиси. Тук е мястото на едулисите. Ето сега ще ви покажа. Ето ги. Само че са твърде малки. Виждате ли? Ето две. Ето тук. Трето. Но са бебенца. И смятам да ги оставя тук. И да си ги обърна след около 2 дни. Скоро ще настъпи пика на гъбките в високия бук и ще се радваме на може би седмица, може би повече прекрасни гъбени дни тук. Ето, приятели, тези дни в групата имаше въпроси каква е тази гъба. Това, въпреки че вижте как прилича на манатарка отгоре, е синеща масловка. Това е младо плодно тяло. Това е вече напълно зряло плодно тяло. Вижте как младите имат един ръждив цвят, малко по-тъмни шапки. Доколкото при старата този ръждив цвят също е запазен. Леко посинява при допир. Но вижте шапката как изсветлява,
когато се отвори гъбата и достигне пълна зрялост. Ето, сега влизам в тайното място тук в село Манатарково на Янатарко Тим. Има няколко места, които дават толкова манатарка, че просто не могат да бъдат пропускани, когато и да дойдем тук, в който и да е сезон. Така че сега няма да допусна да направя нещо различно, а ще направя това, което трябва да направя. Ето, след 5 метра пред нас трябва да се открият прекрасни едулиси. Тук охраната миналия път, сега го няма. Я да видим сега какво се случва тук, на тайното място. Има ли гъбки или няма? Ето там долу виждам двечки. Я да видим какво е това тук. Прекрасни едулиси. Първо ще направя няколко снимки на тези близнаци и след това ще ги откъсна. Вижте какво намирам тук, на тези бразички, близо до поточето. Расте върху мъртва дървесина. Това според мен е киселка или киселка. Киселка, кой както му е удобно. Има, чакайте, че леко съм на слънце, така да закрия. Фуния видна шапчица. Разклоняващи се ламели. Вижте, при допир покафеняват. Много интересно. Шапката е кадифена и този ръб с малки мъхчета по него. Тук я намирам при брези, иначе може да се намери при богат набор от дървета, това време на годината. С тази гъба трябва да се внимава, защото тя е отровна гъба. Дори в съвременната литература е описано, че е потенциално смъртоносна. Тук я намирам върху гниеща дървесина, но може да бъде намерена и в близост до дървета. Не е задължително да бъде върху дървесина. Така че внимавайте. Киселка или киселка. Ето, приятели, тук намерих някоя от сърнелките. Много трябва да се внимава в този сезон и особено в сезона на сърнелите, а то е точно сега. Ако не познавате добре гъбите, не експериментирайте, защото може да свършите в токсикологията. Намирам поредното интересно гъбе. Просто цвета е като нашия цвят на Янатарко Тим и ми привлече погледа веднага. Това е оранжево керино ухо. Ядлива гъба, без особен гъбен вкус и аромат. Расте буквално на пътеката. На точното място. То обича такива чисти, чисти горски пътеки и пътища. Не обича треви, не обича много гори. А расте ето така директно върху почвата. Не я береме тази гъба, защото няма никакви вкуси.
вкусови качества. Но пък е много готина и интересна за украса и за салати да се използва. Някои я ползват, придава така доста пъстра палитра на чинията. Продължаваме напред. И ето на финала намирам една прекрасна, прекрасна сърнела. Оп! Пънчето се счупи явно от влагата. Има огромна влага тук. И следващата седмица ще има доста повече гъбки. Ето нещо наистина интересно на финала. Вижте ги само. Знаете ли какво е това? Това е оранжевия вариант на червена мухоморка. Вижте. Прилича ли ми на булка? А над нея има една малка червена мухоморка. Бре, късмет. Много красива гъба. Чиста. Върху мъхчетата изникнала. Ето я отдолу. Прекрасница. Какъв какво правиш? Какво правиш в моите гъбени райони? Да обявя градинката, поне чух, че си пенсионер вече. Гледайте го, то фарончето, гледайте го къде дойде. И ме издебнал и дойде да ми обере гъбник. Аз по тебе, ма чаках там, ма ти не искаш да си ходиш. Нищо, ето ще те включа в клипа, приятел. Айде на сук. Айде. И сега да видите, тук е царството на брезовките. Вижте, тук има една, две и тук има трета, която ще порасне. Ето какво има при брезичките. Ето, до реката кой е. Все пак трябва и микрофон да имам за завършка. Счупи се, но нищо. Точно като микрофон. Ето ни на финала на днешният гъбинг. Бих казал труден гъбинг, но много приятна разходка. Редки гъби, но пък за сметка на това голямо разнообразие. Ето, намерил съм пете дулиса. Имам сърнели две. Има брезовки, обикновена и оранжева. И разбира се, масловка на долу съм откъснал няколко бройки. Сложил съм е така една да се види какво е разнообразието в гората днес. 1400 метра надморска височина. Както казах и във видеото, търсете гъбите около потоците. Около потоците. Днес сме в Софийска област. Редки гъби, но хубави. Хубави. Вижте. Прекрасни дулиси. Както и другите гъбки. Септември месец е. Ако желаете, натиснете камбанката, абонирайте се за канала ни Янатарко Тим в YouTube и очаквайте след две седмици голяма новина. Аз съм Янко от София, България, септември. Днес съм без гената. До скоро виждане!